Еми съм. Този месец ще говорим за рак на хранопровода, рак на главата и шията и рака на тестисите. Ракът на хранопровода е рядък. Мъжете имат повече от 3 пъти по-голям риск да го развият в сравнение с жените. Също така употребата на тютюн, наднормено тегло и диета с високо съдържание на преработено месо могат да увеличат риска. Също така риска се увеличава с възрастта. Най-честите симптоми на рак на хранопровода включват затруднено преглъщане, болка в гърдите, необяснима загуба на тегло и упорити киселини. Рака на главата и шията е общия термин за група ракови заболявания, които засягат устата, устните, носа, синусите, слюнчевите жлези, гърлото и гласните струни. Най-често срещаните ракови заболявания на главата и шията започват в устата, устните или гърлото. Ракът на главата и шията често е свързан с употреба на алкохол и тютюн. През последните години инфекцията с човешки папиломен вирус се превърна в водещ рисков фактор. Скрининг за рак на главата и шията може да извърши вашият лекар или зъболекар с последваща грижа от специалист по уши, нос и гърло. Консултирайте се с вашия лекар, ако някое от тези симптоми продължи по-дълго от обикновеното, като рана в устата, която не заздравява или кърви лесно, дрезгавост или болки в гърлото или промяна в нормалния ви глас, бучка или подуване на врата, затруднено преглъщане, затруднено движение на челюстта при дъвчене, чести кръвотечения от носа, запушен нос или инфекции на синусите, които не се подобряват с лечение. Също така разхлабени зъби или протези, които вече не пасват. Кожни проблеми, като например демки с променени форма и цвят. Ракът на тестисите е едно от водещите злокачествени заболявания сред мъжете на възраст от 15 до 35 години. Това е 50% от всички случаи. Въпреки това, той изобщо не е ограничен до тази възрастова група. Ракът на тестиса е една от най-лечимите форми на рак, ако се лекува правилно и се открие рано. Симптомите на рак на тестиса могат да бъдат бучка в тестиса, болезнено оголемяване на тестиса, тъпа болка в долната част на корема или слабините, тежест в скротума или внезапно събиране на течността, усещане за дърпане, умора и чувствителност или оголемяване на гърдите. Бъдете осведомени и потърсете лекарска помощ при нужда. Благодаря ви. До скоро!